Joãozinho. И влезе Гаджев. И пак Жозинин отново няма застава да измъкна се бразилица. Стига топката към дъгата пред наказателното поле. Минев остава за Петраш. Удар на Петраш! И 2 на 0 за Левски. Петър Петраш реализира втория си гол с синия екип. Плътен удар на Словака. И никакви шансове за Тодор Тодоров. 2 на 0 за състава на Левски. И ми се струва, че нещата...